Здравейте и добре дошли! Днес ще да продължа вълната на тема летни плодове и зеленчуци, така че ще да ви покажа една свежа рецепта за грилувани зеленчуци, като ще си направим тиквичка, патладжан и също така и червена чушка, като ми дадаха и малко сирене халуми, което е изключително подходящо за термична обработка, така че ще си направим него на грил тиганчето, ще си вкусим всичко с един хубав дресинг и ще си хапнем страхотно лятно ястие, така че нека да започнем с рецептата. Първата ни работа и по-трудоемката част от тази рецепта е да си нарежем всичко, за да ни е готово, като ще започна с зеленчуците, които ще използвам. Първо ще си нарежа една тиквичка на правоъгълници, просто за да има малко разнообразие и да не е всичко в една и съща форма. Едно ястие винаги изглежда по-апетитно, като всички компоненти изглеждат малко по-различно. Може да използвате всякаква тиквичка за това приложение, жълта, зелена, светла и така нататък. След това ще си нарежи един патладжан на колелца, като ви съветвам, когато режете патладжан така, да си отрежете и малко част от едната му страна, за да може да не ви се подхлъзне ножа по време на рязане, тъй като патладжаните имат доста дебела и жилава кожа и някой път ножа не я захапва хубаво, така че може да се нарежете доста неприятно, ако не внимавате. След като са ни нарязани патладжаните, е хубаво да си ги посолим добре и да ги оставим да се изцедят върху кухненска хартия, докато приготвим останалите продукти. Тук отново може да използвате какъвто искате патладжан, виждам, че доста хора започнаха да отглеждат от белите и шарените сортове, така че използвате каквито зеленчуци обичате за това ястие, като даже не е заложително да използвате тези, които аз ще си направя, можете да махнете някои от тях, ако не ви харесва, или пък да добавите гъби или лук, например. Чушките мисля просто да ги срежа по средата, да ги изчистя от ципите и семената и да ги сложа така на грил тигана, направо с дръжките, тъй като ми харесва как изглежда така, не искам да ги режа на прекалено малки парчета, а пък са и доста удобни за хапване по този начин. Не ви съветвам да използвате много големи чушки, тъй като обикновено са доста деформирани и ще трябва да ги въртите 100 пъти, за да се опекат добре. По-малките чушки обикновено са по-прави и са удобни за този начин на приготвяне. Оставете си гигантските чушки за пълнене. Сега ще ви покажа един много лесен и ароматен дресинг, който ще си приготвим за грилованите зеленчуци, тъй като мисля, че с него стават една идея по-вълнуващи и наистина се превръщат в самостоятелно ястие. Ще трябва да си изчистим и нарежем на ситно 3-4 скилитки чесън, като аз се ги беля много лесно като ги удрям с ножа, но си гледайте в ръцете когато го правите, защото знам за някакво случая, където някой се е заблеял докато го прави и си е удрял ръката в острието на ножа, така че внимавайте. За дресинга ще трябва да си нарежем на ситно и малко макдоналдс. Самият дресинг се прави изключително лесно, просто в купичка ще трябва да си смесим нарязания чесън и макданоз с малко зехтин, сол, черен пипер и да объркаме всичко заедно. След това можем да го оставим на страна и да приготвим последният продукт преди да запалим котлона и да се приготвим зеленчуците. При това обаче трябва отново да обърнем малко внимание на патладжаните, тъй като вече са седяли посолени към 10-15 минути и е време да ги позабършим, тъй като иначе цялата тази горчевина, която извлече солта от тях, ще се върне обратно. Днес ми дадоха малко сирене халуми, което произлиза от Кипър и е изключително подходящо за термична обработка. Ако не може да намерите халуми, вече продават всякакви подобни сирена под името грил сирене. Мисля, че е много подходящо за тази рецепта, тъй като си върви с зеленчуците, пък и грилово става много вкусно. Това сирене, което ми дадоха, вече беше с подправки вътре, затова няма да го подготвям по никакъв начин предварително, но иначе бих си го мариновал, за да му придам още една нотка комплексност на вкуса. Вече всичко официално ни е подготвено и остана само да си загреем грил тиганчето, скара или барбекю и да си опечем зеленчуците и сиренцето. Не е голяма философия да си опечете зеленчуците, просто ги оставете достатъчно дълго, че да останат малко хубави следи по тях, но пък не ги печете до смърт. Характерното на грилованите зеленчуци е, че все пак имат хрупкавост, не са напълно омекнали и жалки. Аз лично не мога да ям презготвени зеленчуци, много по-неприятни са ми даже от презготвено месо. Просто стават лигави, меки и като цяло доста неприятни на вкус. Не забравяйте и да си посолявате зеленчуците, тъй като единственото посолено нещо до сега беше патладжана, пък и като сме го избърсали, сме избърсали голяма част от солта от него. Сиренето е малко по-специфично за гриловане, като при него е хубаво, ако използвате по-силна скара или барбекю, да не го слагате на най-силната степен, както зеленчуците, а на по-средна температура.
Моят котлон е по-слабичък, така че няма проблем с това, но вашият може да е по-силен, така че внимавайте. Обърнете сиренето веднага, щом ви позволи, пробвайте го от време на време с щипки, но ще му трябват поне 2 минути, за да хване хубава коричка и да може да се отлепи. Накрая, след като всичко ви е готово, може да си аранжирате зеленчуците в голяма чиния или плато, да си ги полеете с ароматния дресинг, малко черен пипер и да хапвате едно от най-приятните летни ястия. Благодаря, че гледахте и приятен апетит! И така, надявам се, че днешната свежа идея ви е харесала. Тя е изключително подходяща сега за летните месеци, когато тези продукти са в сезон. Така че моля ви, вземете си местни хубави български продукти, гриловете си ги на скарата, направете си индресинг, хапвайте вкусно и така. Ще се видим следващата седмица с нови идеи за хапване. Благодаря ви и не забравяйте да се абонирате. Чао-чао!